Герки Овден, или както казват в Добринище, Джурджи Овден. Денят е 6 май, а празникът за поредна година обедини жители и гости на планинското градче. Четири махали – Шебелица, Вабело, Бунаре и Белият Рит. Един обичай – топене на китки. Хиляди хора, облечени в традиционни български носии, песни, хора, усмивки и много веселба. При вечер, преди Герги Овден, се събират, се правят китки от всички муми от отделните махали. Всяка мума бере в градината си градински цветя. Те се увиват в червен конец и се поставя нишан, пръстен, кръстче, по което на Герги Овден сутринта да може всяка мума да си познае китката. При което тези китки се събират в кален кюб, върху кюпа се поставя алена престилка, огледало, пръстен, червено великденско яйце, огледало и червило и гребен, които трябва да пренощуват в къщата на момичето, годеницата, която на следващия ден ще изважда китките. Това желание за съхранение на българщината тук, хората в Добринище? Ами това е наследено от нашите деди и аз много съм радостен, че се поде от масово от хората и най-ми е така драго, че от младите хора най-вече се поде. И то всъщност така ние можем и да съхраниме и да ни бъде за бъдещето, за да я има България и вече да подготвиме за следващите поколения след нас, да направим живота им по-добър и да запазват традициите. Други пътища ще ни повикат, заедно ще тръгнем, заедно ще тръгнем, дойде ли Герги Овден и над нас звезди ще се посипят, маката ще скрият, маката ще скрият, дойде ли Герги Овден. Влизаш уморен, излизаш вдъхновен, а душата ти е толкова пълна, колкото да те държи до следващата година. Ево зоре, ево зоре, Бого да се поморим. Ево зоре, ево зоре, Бого да се поморим. Ево